Шофьорът на автобус от линия 7-2 отказал да съдейства на човек с инвалидна количка да се качи в превозното средство. На възмущението на останалите пътници водачът отвърнал, че не му плащали достатъчно, за да пусне платформата, която осигурява достъп. Това е абсолютно недопустимо. Запознахаме сутринта с този случай. Тази линия се обслужва от един от частните оператори, но въпреки това Центъра за градска мобилност има механизмите за санкции в такива случаи. Новия директор е запознат. Надявам се да предприеме максимално спешни мерки. Лично аз му препоръчах да поиска освобождаването на този шофьор, защото трябва всички да знаят, че това е недопустимо. Това е ангажимент за обслужването на гражданите. След като автобуса има такава възможност, оттам нататък вече човешкия фактор трябва да изпълни тези задачи. Фандъкова е категорична, че шофьорите трябва да бъдат контролирани и всеки позволил си подобно отношение да получи тежки санкции. В същото време кметът на столицата провери ремонтът на Софийската математическа гимназия. По думите и още от септември учениците ще имат възможност да влязат в чисто нови стаи. 500 000 лева тази година бяха отпуснати от Министерството на финансите. Гимназията изцяло пое ангажимента да организира всичко, така че да станат нещата както трябва. И виждаме, че вече на 100% от класните стаи са модерни, такива каквито децата и учениците в СМГ и учителите заслужават, защото всички знаем, че винаги, когато става дума за медали и за добро представяне на България, на първо място се цитира Софийската математическа гимназия. Кметът обеща, че до септември ремонтите ще са приключили почти във всички училища, с изключение на три софийски гимназии, но това няма да попречи на започването на новата учебна година.